Здравейте! Днес искам да ви покажа моята малка кленова плантацийка, която е придобила красива есенна окраска. От ярко до винено червено. Тези кленови са на 4 години и някои от тях имат вече перлична дебелина. Гора. Даже има и гнездо. Даже птичките са свили и гнездо. Листата падат вече по-малко. Красавци! Има и по-зелени. Доста високи има са станали. Тук има няколко вистерии. А тези древосъци са от тая пролет. Посяти и са поели пътя към по-големите си батковци да стават. Ето е първенец, най-големия и най-дебел. Два пръста. Трябва да се почне да се почистят. И така. На пролет сигурно ще започна поетапно подрязване на някои от тях. Някои ще отидат в саксии. Повечето ще останат на място, понеже пространството е ограничено. Така, показах ви кленовата плантация. Желая ви приятен ден!